хора, аз съм транспорт геймер. Днеска играем заедно с София Транспорт Livetopia. Можеш да се представиш? Здрасти. Е, хора, тази къща е нова. Не мога да повярвам, че е с кораб. Имам пълна кораб. А то между другото в Livetopia има яхта, да ви кажа. Тоест в Брохиева на Livetopia. Аз в Livetopia съм се виждал нещо с нея. Джетовете. Значи са самолета ли? А? Самолета ли? Внимава, че ще паднеш, стой така. О, майко! Готово, паркирах се. А, че ми лаги. Лаги ми от рекордера малко. Не, използвай Shift, аз не мога. Ама, не ми е там хотел по-скоро. А? Там хотел по-скоро. Е, това нещо е доста ново, бе. Ама, тук е по-долу другия край, откъдето сме ние. Доста яко. О, не. А, вижте, къде си да пуш? Да, ми че си дължава на мен едно, бе. Я къде тук майка ти провали видеото ми. Да.
čaká horáš, čakám sa v transport. Oči mi zatvorí. Je dva beši vidú tu korona, ďalám sa vie chresu. Vie chresu, dajte mu podívaj, kabo nerejte si od mojho hora. Čau.